Сега ще ви разкажа един вид. Една жена изневерява на мъжа си. И тя го пита любовника си: ако влезе мъжа ми, какво ще правиш? И той каза: аз съм си донесъл гащи с перка, ще скоча с гащи с перка, ще полета и така ще се призема. И тя му каза: ама тук 8 етаж. Ама няма проблем, нали имам гащи с перка. Тръгнали да правят секс, тъма си легнали и на вратата се тропа. И жената стана и каза: кой е? Мъжът ти отваря. Отворила тя вратата. Тогава мъжът влезъл и се огледал и казал: ти ми изневеряваш. Какво подозираш? Казала жената, очудена. И той: а кой са тия гащи с перка е там?